Здравейте, аз съм Никола от Smart Cargo и в това видео ще ви покажа как да работите с сайта 1688.com, как да ресърчвате продукти в него и как да заявите поръчка към нас. Нека да започваме. Като за начало ще ви представя сайта 1688.com, за да добиете представа какво точно представлява. Сега, първото нещо, което можем да видим, аз използвам Google Chrome. Той е много удобен, има вграден транслейтър, който позволява директно да преведете на английски. Не е абсолютно точен превод, но е абсолютно достатъчно за да се ориентирате какво се случва в сайта. Можете да правите ресърч за продукти директно в 1688, но винаги с едно на ум, защото това е сайт, който продава основно на китайския вътрешен пазар, т.е. възможно е някакви продукти, които там вървят тук в Европа да не са търсени или пък в САЩ, в зависимост къде ги продавате. Но можете да пробвате, има интересни продукти, примерно тук Smartwatch, така нататък. Ако нещо ви грабне окото, веднага можете да го проверите. Втория вариант, чрез който може да търсите продукти, е чрез Google Translate. Просто транслейтвате това, което търсите и го пишете тук. Например, трябва да направите превода от английски към китайски опростен. Пишете, например, Smart Watch и ви излиза следния превод, който пейсвате в търсачката. Проверявайте, понякога браузърите блокират поп-ап, пък на 1688 винаги излизат в нов прозорец търсенията. И така и тук излизат разни смарт-вотчове, но по този начин бих казал, че е трудно. Най-лесният вариант, третия вариант, който е за ресърч, е да си влезете в alibaba.com, но да го използвате основно като каталог. Сега аз съм търсил Kids Smartwatches, отварям. Това са Smartwatch за деца, който траква, проследява детето. Има паник бутон и същото време изглежда добре. Честно казано, аз се спрях на една визия, която се надявам да открия бързо. Ето я и нея. Това ми хареса. Директно правя скриншот, използвам MacBook, Command, Shift и 4 е комбинацията. На Windows не съм сигурен каква е, но 100% има такава. Просто кликвате, търсене със снимка. В нашия случай слайдваме, Open. В момента снимката се аплодва и ето излезе поп-ъп. Трябва да знаете, че доста често браузърите блокират. Излезе въпросния часовник. Започваме да разглеждаме различни предложения на търговци 270-193, като много е важно да отбележим, не сме 100% сигурни, че това е реалната цена, но е доста близко. Сега откриваме двама, един е 195 юана, другия е 193 юана. Виждам, че и двата са с рейтинг, което означава, че цената ще се окаже доста близка. Всъщност не, моя грешка, този не е същия, който търсим, това е който търсим, в случая отваряме този. Виждаме цената за 2 броя, 193, от 20 нагоре е 143 юана. Така, отваряме калкулатора, за да сме точни, понеже има различни превалутирания от долари към юани, имаме такси и така нататък. Ще сметнем, че курса от юан към долар е 6.6, въпреки че ако влезете в Google и напишете RMB to USD, ще ви излезе друг курс, но повярвайте, от този курс не може да се възползвате. Просто истинския курс се върти около това. Това са 29 долара и 24 цента. Сега веднага правим сравнение с Alibaba, дали можем да намерим на тази цена. Всъщност, отваряме този търговец. Търговеца, виждаме, че всъщност негова цена е 31 долара, после 29, всъщност 27 е за 50+. Така като ние най-вероятно ще се целим около 20
е най-правилно да сметнем, че той иска 29. Тук е 143 юана. 66. Значи 21. Тук имаме 2 долара. Извинявам се. 29. Тук имаме цели 8 долара, 7 долара и нещо разлика за брой, което 20 броя по 7 долара с 140 долара спестяваме само това, че купуваме директно от 1688. Това, което обаче е редно да направим, е да направим ресърч и в самата платформа на Alibaba. Като хващаме пак същата снимка, скриншот, търсим по снимка в Alibaba и почваме да търсим 32, 32, 15, обаче не е този, който търсим, 30, 25, но пак не е този, който търсим. Тук има такъв на 30, 22 откриваме, сега ще го проверим, само да видим дали има по-добра цена. Проверяваме 25 всъщност е истинската цена, като в Alibaba беше 143 делено на 66, 21, т.е. отново постигаме по-добра цена, отколкото в Alibaba. Същото нещо съм забелязал. Следващ продукт, който можем да проверим, който на мен лично ми се е сторил интересен, е Dock Tactical Vest. Като аз съм правил проучване само за кафяв модел, мисля, че беше ето този, затова директно отваряме него или всъщност един момент. Да, този е, отваряме него, взимаме скриншот, търсим в 1688. Много блокъра. Сега, тук откриваме 27 различни цени, като цяло са доста различни цените, вероятно има и разлика в качеството, но това е различен модел, мисля. Ние търсим при положение този модел. Тук има някакво разминаване, почти съм сигурен за 27, да. Тоест, ако се отбележи точно, цената му 89, което означава, че автоматично този ни е по-изгоден. Търговецът тук иска 66 долара, да, различни цветове явно има, няма проблем. Добре, 66 долара, правим си бързо, 66 юана, извинявам се, правим бърза сметка, точно 10 долара. Тук е 12. Сега търсим в Alibaba, разбира се, защото никога нямаме гаранция къде ще намерим по-добра цена. Но опитът ми показва, че в 1688 винаги е по-добра. Така, тук има по-добри цени на пръв поглед, но сигурен, че примерно кликваме на този 100 броя плюс. Ние говорим за под 100 броя. Разбира се, ако имаме 100 броя плюс, в 1688 ще открием такава цена. 19, този 100 броя плюс. Тоест тези въобще няма да имат наличност, сигурен съм в това. Този е ready to ship, но можем да бъдем сигурни, че 3.15 е само повода, самата жилетка е 10. Така 9.50.
150, 250, 200 плюс. Тоест, тук за този продукт, понеже аз съм правил ресърч преди това за него, просто ако искате да го купите в малки бройки, единственото място всъщност, на което можете да го вземете за около 9-10 долара е 1688. В Alibaba просто всички искат поръчка на повече бройки. Като цяло 90% от търговците в Alibaba правят точно това. Те купуват на едро от локалния пазар и препродават през 2, 4, 5 долара, зависи от стоката, въпросните продукти в Alibaba. Разбира се, организират шипинг с техния DDP метод, комуникират с вас на английски, дават добавена стойност за тези пари, не казвам, че не дават, но целта на това видео е да ви покажа как можете да спестите някакви средства, като поръчате от 1688.com. И сега ще ви покажа как да вземете оферта от Smart Cargo. Изпрати запитване. Тук въвеждате своите имена. Ще ви бъдем благодарни, ако са на кирилица. Никола Николаев, gmail.com, телефон, запитване, кликвате върху продукта, взимате линка, копирате го с команд C или чрез второ копче копи. Може да го съставите по този начин. Въпросът е да разберем от кой продукт по колко бройки желаете. Продукт 1, брой 10, продукт 2, в случаят смартвотча, копираме, брой 20. Тази информация не е напълно достатъчна, за да ви изготвим оферта до адрес с всички включени разходи и изпращаме запитване. В момента, в който ви излезе този прозорец, това означава, че вашето запитване е получено от нас. И в рамките на 1 до 2 работни дни ще ви върнем оферта, освен ако поръчката ви не е с много продукти, но стандартно от 1 до 10 продукта. Връщаме оферта за 1 или 2 работни дни. На база тази информация ние ви изготвим оферта с всички включени разходи до врата, митническо представителство, транспорт, локални разходи в Китай, локални в България и абсолютно всичко, за да видите колко ще ви струва вноса на тези продукти преди да го направите. В заключение можем да кажем, че 1688.com е много добър източник, от който можем да зареждаме стока. Благодаря ви за вниманието. Надявам се да сме ви били полезни.